Здравейте YouTube и добре дошли в морската ни столица Варна и в моя нов YouTube канал, посветен изцяло на симулационната авиация, защо не и на авиацията като цяло. Днес реших да направя един полет от морската ни столица до същинската ни столица София, който е така редовен полет, изцяло с идеята да разчупим леда, защото този канал ще има доста по-сериозна задача, а именно да ви покажа какво представлява летенето на един пасажирски самолет в така обяснено като за хора, които не се интересуват от авиацията. И именно в тази връзка ще има детална серия, първоначално на Airbus A320, защо не и последователно после на различни типове самолети, като например същинския конкурент на A320, който е Boeing 737. Както вече споменах, A320 е самолета за днешния ден. Ето го и него в позиция на изключено състояние и готов за подготовка на самия полет. Времето днес е обещаващо и на двете локации и не би трябвало да имаме никакви проблеми. Ето къде точно се намираме, погледнато от страната на самолета. Както знаете, ако сте били някога във Варна, летището е сравнително малко. Естествено, това в момента, което виждате, е добавка към симулатора и може да се закупите. Аз, ако не забравя, ще ви оставя линк долу в описанието, където може да бъде закупена. Също имам такава и за София и за нея ще ви оставя линк. Същинския самолет е Phoenix A320, който също трябва да бъде закупен като добавка към симулатора и е определен много пилоти като Study Level Aircraft или момент само мисля да се направя така скоростта, за да е по-приятно самото боравене. Още по-бавно искам да го направя. Да. Определено много пилоти е този самолет като Study Level Aircraft или самолет, който може да се използва дори за обучение на пилоти, поне от към процедури. Естествено, от към модел на летене винаги има какво да се желая, с оглед на факта, че това е симулатор. Аз съм чувал от пилоти, че дори същинските симулатори, които се ползват в центровете за обучение, не съвпадат напълно с същинския самолет. Аз съм чувал, че и същинския самолет е най-лесен за управление, честно казвам, защото имате най-добро усещане в него, естествено, като изключим напрежението на това да летим в една машина, която превозва около 200 човека отзад. Ами с тези встъпителни думи, виждате детайла, който може да видим на Феникса. Наистина страхотна работа свършили Феникс да направят този самолет максимално приближен до истинския. Та с тези встъпителни думи мисля да се насочим към кабината и по-скоро към кокпита и да започнем нашата подготовка. Както казах, няма да се впускам днес в широки обяснения. Днешния полет е по-скоро встъпителен и просто искам да ви покажа как провеждам аз един мой полет без дълбоки обяснения. Ще се видим след малко. Здравейте отново, този път от кабината на самолета, от самия кокпит, където ще започнем нашата подготовка за днешния полет до София. Ще започнем с няколко предварителни неща. Първото от което е да се уверим, че читачките са спрени, че е спрена и системата за променливи ветрове, че е спрян радара за времето, че тягата е на 0, че закрилките са на 0, спойлерите са прибрани и колесника е свален. С това може да пуснем електричеството към самолета, който показва, че има над 25,5 волта, така че батериите могат да бъдат пуснати, както и външния генератор, а докато самолета стартира първоначалните си системи, ние ще заредим нашия полет в нашия таблет. Това не би трябвало да е така, не знам защо. Да, 2 часа Зулу бях сложил полета, но по някаква причина се беше бъгнал симулатора. Няма особено значение, промени го тук в 2 часа. 4,8 тона би трябвало да са достатъчни, нека да видим все пак
пилотния ни брифинг, какво точно ни казва. 300 височина, добре. За гориво за самия трип е 1,9 тона. Имаме 15 минути резерви, алтернативното ни летище е Пловдив, там има малко резерви и финалните резерви са 1 тон. Предостатъчно гориво имаме, така че мисля да не го променям. Изчаквам само тези грешки да изчезнат тук и сега ще направим приемането на самолета. Самолета ни показва, че има 1800 PSI кислород в танковете си, което е нормално и напълно достатъчно. Наляганията в момента излизат адекватни на фона на процеса, в който се намира самолета. Ще се уверим, че че имаме достатъчно масло и че имаме достатъчно хидравлична течност в зелената, синята и жълтите системи. Ами с това може да приемем самолета. Естествено би трябвало да погледнем и книжката, която предишни пилоти биха ни казали в случай, че имаме дефекти, но ние ще предположим, че естествено нямам проблеми. Все пак се намираме в симулатор, нямаме такава книжка. Образно казано. Окей, с това първоначално приемане на самолета ще направим тест на спускащото устройство, намиращо се в опашката. Ще се уверим, че няма проблеми с пожарната система. Няма такива, така че пускам спускащата система. 3 секунди след натискането на Master Switch може да натиснем и старт бутона. Така. Правейки това, също ще заредим и самолета през GSX. Ще имаме леко закъснение, но очаквам колко минути имаме всъщност? 14, по-скоро около 20, така че 5-6 минути очаквам закъснение, но съм сигурен, че ще ги наваксваме. Окей, какво друго имаме тук? Ще пуснем кислорода на екипажа, ще пуснем записващото устройство на Земята и ще направим тест на същото устройство, което ни показва, че работи нормално. Сбираме NAV на трите навигационни системи. OnBAT би трябвало да изчезне всяка секунда. Ще пуснем блещукащите светлини на автоматичен режим, навигационните и лого светлините на едно. Коланите на изключено и no smoking на ауто. Изключени са коланите, защото зареждаме гориво. Ще въоръжим аварийните изходи, светлините за аварийните изходи. Ще направим теста на колената LH, както аз го наричам и както също така е известен. Нямаме никакви проблеми с каквито и да е светлини. Всичко изглежда, че работи нормално, така че оставяме на светла опцията и тъй като вече имаме спускащото устройство, работи нормално, ще се възползваме от това, за да освежим кабината, използвайки компресирания въздух от същото устройство. Ще направим електрическия тест. Нали работи APU-то? Да, APU-то работи нормално, така че нека да направим и електрическия тест в случая за самите батерии. Както виждаме, батерия 1, батерия 2 работят нормално, не се зареждат, защото са пълни, но ако изключим едната батерия и после включим обратно, би трябвало 38 ампера се зарежда батерията, така че нямаме никакви проблеми с зареждането на батерията. Ще направим същия тест и долу. 30 ампера, да. Имаме нормално зареждане на батериите, така че нямаме никакви проблеми. Докато зареждаме гориво, няма да пускам горивните помпи. Това е по-скоро проблем при A330, защото той дава грешка, но и при A320 има такава процедура, която аз ще спазя. Двигател 1, тест правим за пожар. Всичко работи нормално. Ще направим същия тест на двигател 2. Всичко работи нормално. Ами супер! Има ли нещо друго горе, което в този момент ми трябва? Не мисля. Съвсем скоро ще се зареди горивото и ще пуснем коланите и ще пуснем горивните помпи. Преждевременно поглеждаме отзад, че няма изкарани бушони, няма такива. Поглеждаме и тук, че имаме нужната документация, естествено. В случая всичко се намира на нашия таблет, защото ние ретим симулационно. Така, кислород има в нашите маски и може да се насочим към таблета. Ще направя
първоначалната калкулация за излитане. Днес ще използваме писта 2.7 във Варна и условията, както виждаме, са сухи. Пак София излитане, няма да използваме анти-айс, тога не ни трябва и използваме предварителния ни load sheet, който се намира ето тук. Само да потвърдим, че 15 юни 2024, правилната дата, правилният номер на полета и правилната дестинация, както и 4,8 тона в танковете. Окей, потвърждаваме това и правим тази предварителна калкулация. Това предполагам ще се промени малко, но нека да имаме тази предварителна калкулация първоначално. Приключваме с зареждането, така че пускаме коланите и пускаме помпите, горивните. Заедно с това може да се насочим към главния компютър за настройка. Да. Първоначално сателитната система, която вече беше заредена отдясно, Flight Init, и ще комуникираме на нашата компания, в случая Bulgarian Air, че ние ще осъществяваме този полет и той изглежда ето така: Лима Зула Браво 2977 номера на полета, Варна, София, Пловдив, алтернативна дестинация, 41 минути. Полет се предполага, времето е 1:50, 15 юни. Така че всичко е точно, това е сателитната ни система, ние чрез нея комуникираме с компанията на Земята. След това Div-Sleep акронима, в случая дата е първото нещо, което трябва да погледнем. CFM двигателите са правилните двигатели, 13 юни до 10 юли са правилната навигационна дата база данни, ги имаме на двете места, така че init 1 ще поискаме информацията от сателита и Лима Зуло Браво 0977 номер на полета. Кост индекс мисля беше 6, височина, круизна височина 30 000 фута, с външна температура от 27 градуса и ще поискаме, докато сме тук, ветровете. Започва бординга на пасажирите. Ето ги и ветровете. Супер. Само ще потвърдя информацията, която въведах тук. Виждаме Варна, София, Пловдив, Лима Зула Браво 0977, Кост индекс 6. Ще проверим тази информация. Точно така, Кост индекс 6, Лима Зула Браво 977 или 0977. И круизна височина от 30 000 фута или 300. Окей, init 1 е попълнена на страницата, така че Flight Plan, днес излитаме от писта 2.7 и ще използваме точка 2 Papa Departure. А в София, тъй като е кратък полета, ще попълня информацията за София. ALS Zulu 2.7 през Руби в транзицията и голяма 3 хотел през стигането. Окей. Нека да потвърдим тази информация. Идват стълбите. Хайде, ще отворим тази врата, за да виждаме как се качат нашите пасажири. Лима Браво Уиски Новембър или Варна 27, 2527, точка 2 Папа, както правилно попълнихме. Остава 3 минути до всъщност и пристигането ни. Голяма 3 хотел, София 27. Супер! Остава 3 минути до настройката на самите системи навигационни, така ще се възползвам от възможността да се заредя чартовете. В случая не сме трябва ето тази. Точка 3 новембър, ето тази. И в София ето тази. Паркинг също така. И коя друга ни трябва? Голяма 3 хотел мисля беше или голяма 2 танго. Забравих я. Голяма 3 хотел, да, не съм я забравил. Къде е голяма 3 хотел? Тресиера. Трябва да се концентрирам, може би, защото не я виждам. Това защото са напускания. Да, грешните места гледам. Arrival.
Голяма 3 хотел и approach или заход ILS Zulu 27 и къде са минималните? Минимум стърса. Ето ги. Това са всички чартове, които ще им трябва днес. Първоначално ще се върнем на Варна. Къде се намираме първо на земята? Ето тук. Да, ето тук. 2.7, значи ще ни избутат на ляво в случая или носа надясно. Супер! Как изглежда за изхода ни или излитането? Транзиционна височина от 10 500 фута, което е много традиционно за България. Имаме Арнаф 1, няма никакви проблеми в това отношение. Ще игнорираме кулата, днес летим без кула. Нямаме проблеми с Арнава. И имаме височина на летище 230. Мисля, че вече проверихме времето. Времето май беше с... или не сме. LB Whiskey November или Lima Bravo Whiskey November метър. Ще го поискаме. Получени съобщения, изчакваме времето. Ето го и него. 1010 е нашия QNH за днес или нашето барометрично налягане. Това се потвърждава и на трите ни инструмента. И имаме сходна височина на тази на летището. На летището е 230, ние сме на 220 и малко, което е нормално. Може би летището се намира малко по-нависоко. Даде пистата. Как изглежда нашия депарчер днес? От писта 271, точка 2 Папа. Това ограничение важи само за завоя. Ние няма да правим завой, защото продължаваме на Whiskey November 811 и стигаме до точка. Ами нямаме никакви ограничения, което е страхотно. И тъй като вече имаме нашия план, може да проверим целият план как изглежда. Потвърждаваме, имаме потвърждение, че системата се е апгрейднала. Окей. В Варна сме. Първата точка е Whiskey November. Ето е Варна, летище Варна. Първа точка Whiskey November 811. Точка EXO Ливи, Бодмо, Амтов, Тумво, Делин, Занекс, Голяма, София 623 или Сиера Фокстра 622, Етрио, Ланги 6... Тук всичко изглежда точно. Няма никакви проблеми, няма и никакви ограничения, както се вижда и на самата ни карта тук. Супер! За пристигането ще говорим малко по-късно. Сега ще направим вторичния ни план. Сега, това, което аз ще направя, няма да си играя дълго време да се занимавам с този план. Това, което ще направя е да вляза тук, да избера нова дестинация Пловдив от точка Занекс, да изтрия този Discontinuity и може би за Пловдив ще изберем писта поне. Бестар и... Хая ще е директ. Няма и вая и няма изобщо да се занимавам, честно казано. Загуба на време към този момент. В София, във Варна са перфектни атмосферните условия. Така че не виждам смисъл. Изобщо, ако има нужда да правим аварийно кацане, то ще е най-вероятно в София или във Варна. И нещо такова, да. Доволен съм. Директно идваме тук. Може би не е перфектно, но както казах, едва ли ще го ползваме. Да, фащаме от Занекс ляво и стигаме до тук, където вече ще мислим къде ще направим точно лес за хода. Както казах, или ще се върнем във Варна най-вероятно, или ще отидем до София. Не е фатално в момента. Така че Раднав, следващата страница. Тук всичко изглежда адекватно. Може би ще сложа 112.4 като втори VOR с курс 091, ако трябва да се върнем и да каснем веднага на писта 091, която в случая ще е ето тази писта. Окей. Ами с това долу-горе приключихме и с Раднав. И ни две страницата. Може да я попълним. 4,8 тона гориво с център на гравитацията от 32.9. Грешно. Първо горивото. После
нулевото тегло, което е 57.9. Ето вижда се тук с 32.9 център на гравитацията без гориво. Това най-вероятно ще се промени като получим финалния load sheet, но за сега просто правим нужното за първоначалната калкулация. Имаме 1 тон екстра гориво или 28 минути. Както казах, имаме много гориво, така че не виждам никаквито да е проблеми да имаме. Сетих се, че може би трябва да сложим първоначална височина, нека да бъде 11 000 фута, за да минем през транзиционната височина от 10 500. Окей. Перформанс. Както казахме вече, направихме калкулацията преди малко за това, именно за това. Синхронизираме всичко и изпращаме информацията до MCDU-то. Тя ще бъде попълнена автоматично и само потвърждаваме V1134, V-Rotate 135, V2137, 10500 традиционна височина, намаляне на скоростта от 1220 фута и даде минаване в climb режим и Flex Temp 55 градуса, закрилки 1 с Takeoff Shift долу 0.7. Естествено, Takeoff Shift може да се направи и от, извинявам се за тази рязка промяна на камерите, от центъра на гравитация с пълно гориво. Ами окей, изчакваме да приключи бординга. Ето как излиза той към този момент. Бургаска бабка, дами и господа, или варненска, с тези татуировки. Но да, сравнително пълен самолет, всъщност не чак толкова. Колко човека имаме днес на борда? Ами 146, да. Сравнително пълен, на около 80% капацитет. Ще затворя вратата в този момент. Вече не трябва да гледаме назад и може да започнем нашата подготовка за излитане. Вече закъсняваме с една минута. Всъщност преди това, нека един брифинг да направим. Така, 4,8 тона гориво имаме с екстра гориво от около 1 тон. Както вече споменах, ако имаме някаква авария в момента, вероятно ще се върнем във Варна. Въпреки че алтернативният ни план предвече да ходим до Пловдив, едва ли ще се случи това нещо. В София, в случай на авария в София, ще пробваме да се каснем отново в София, но това си е за по-късния брифинг. Няма каквито и да е опасности, както се вижда тук. Няма висок терен. Има естествено море, Черно море, което е по-валидно, ако летим в другата посока. Ние естествено излитаме в тази посока. Светло, без облаци, така че имаме перфектна видимост. Няма каквито и да е опасности в случая. Какво друго може да се каже за днешното излитане? Скоростите са 1.34, 1.35, 1.37 и Flex Temp е 55 градуса с открилки първо ниво. И долу-горе това е. Не мисля, че има каквито и да е въпроси в случая за нашето излитане. Да, брифинга е потвърден. Потвърждаваме затворени прозорци, потвърждаваме затворена врата. Така че и Cockpit Preparation е готов. Говорейки за брифинга, нека се пак да видим и нотамите. За Варна има затворени станове, не ни интересуват. Може да има фойерверк по някаква причина. Нищо друго интересно тук. За Пловдив няма нищо. Да, нищо интересно общо взето. Тази информация не ни е толкова нужна. Окей, времето как изглежда? Нека да проверим това. Страничен вятър във Варна, за съжаление. Ще имаме малко по-трудно, особено без педали излитане. София изглежда страхотно времето, честно казано. Отново може би леко страничен вятър, но изглежда страхотно и Пловдив също така страхотно. Ето и картата за ветровете. Нищо фатално. Окей. Before start checklist. Cockpit Preparation приключила. Баро референция 1010 и на трите места. Екарса ни е инициализиран.
Спирачката ни е поставена. Количеството гориво на борда 4,8 тона. Втората страница Init 2 е въведена. Флекс температурата ни е 55 градуса, а скоростите за летане са 1.34, 1.35 и 1.37. И вече в този момент ще приключим до тук, до тази линия теста, защото изчакваме да приключи бординга, преди да получим разрешение от кулата за избутване и стартиране на двигателите. Ще закъснеем, за съжаление. Вече е плюс 4 минути, а все още сме доста назад с бординга. После ще ни поискат да определим защо има закъснение. Ние ще кажем случая. Ще използваме, може би, имаше тук едно, което ми харесва. Delay of inbound flight или закъснение на идващия полет. Знаете, когато тези самолети летят София, Варна, Варна, София, Варна, Варна, София, София, Варна, някога закъсняват предишния полет, така че ще кажем, че предишния полет е закъснял, когато ни се поиска тази информация. Не мисля, че има нещо друго към този момент, освен да изчакаме да приключи бординга, след което ще стартираме двигателите и ще изпутаме назад самолета. Да. Не мисля, че има каквото и да е друго в момента да се прави, освен ако не забравям нещо. Надявам се, не забравям нищо. Тъй като вече използваме спускателното устройство в опашката, може да приключим използването на външния генератор. И изчакваме, естествено, качването на всички пасажири. Как са температурите? Това може да проверим, защото навън е 27 градуса. Conditioning 24, 24, 25. Мисля, че са добри температури. Или, хайде, една идея надолу. Да сложим температурите, което ще ги свали. Виждате студения въздух, който влиза в кабината. Очаквам нашите пасажири да са доста така стоплили се, тъй като е 27 градуса навън. Така че нека да се уверим, че кабината е студена. Ето как изглежда бординга от автобусите в самолета. Ето го, спускателното устройство в опашката как работи. Окей, почти сме готови, така че да се върнем в кокпита. Да си отворим чеклиста. И да се подготвим. Ще изчакаме, естествено, вратите се затворят. Изчакваме последния мързеланко. Готово. Приключи бординга, изчакваме затварянето на самите врати. И естествено ще може да се възползваме от последния ни load sheet, финалния. Както предположих, има разлика в
нулевата ни тежест или центъра на гравитация по-скоро. 32.9 беше първоначално, сега е 31.2. Така че ще освежим информацията, която имаме тук. Но нулевото ни тегло би трябвало да е 57.9. Да, същото е. Супер! Само да направим пак калкулация тук. Имаше леки промени, така ще изпратим тази информация в MCDU-то. Да, всичко е както трябва. Затворени са вратите, така че Before Start Checklist след линията. Пак Sign on Auto. Ето ги тук. Beacon. Вече може да отиде на On Beacon-а. Транспондъра отива на Auto. И всички врати са затворени. Окей, готови сме за pushback. Изчакваме да бъде прекрепена така, ключа, който заключва колелото. Ето го и него. И да дойде камиончето и да се заключа към нас, за да ни избута. Можеше и напред да излезем, честно казано, но хайде ще използваме възможността да бъдем избутани. Да спестим тези 20 метра. Здравей! Връщат се стълбите. Модерни стълби. Не мисля, че имат такива във Варна. Но не знам. Летял съм 2-3 пъти във Варна, но не съм изцяло сигурен дали тези не се пазят за България Air. Благодарим за информацията. Чакаме. Ще кажем, естествено, when ready, push east. Така че изчакваме да приключат с подготовките и да ни изпутат на изток или в случая на надясно. В момента сочим север 360 градуса или 0 градуса, така че на изток е именно завъртането 45 градуса на изток. Има ги и тези моменти на чакане в авиацията. Заключва се колесника. Как изглежда това отвън? Ето така. Виждате, ето този ключ с висящата лента, който трябва да се изкара. Така. Носа на ляво, фашката, дадем надясно, фашката на ляво, точно така. И нека да започваме с елегантното ни закъснение от 13 минути. Така. Може да стартираме двигателите, ще пусна хронометъра и стартираме двигател номер 2. Как изглежда това? Отваря се потока на компресиран въздух от спускателното устройство в задната част, в опашката. Завърта се N2, която е по-малката турбина отзад. Включва се запалителната система А, която е запалителна система 1. Увеличава се потока на гориво. Следователно и температурата на външните газове се покачва и започва ротацията на N1 или по-голямата предна турбина, която най-често ние виждаме. Само да видим работи ли ми реплея. Работи. Добре. Така че после може би ще видим и отвън как изглежда. При 18.1 N1 би трябвало да излезе ВЕЛ, при което може да пуснем и двигател 1. Същата процедура, отваря се потока на компресиран въздух, който завърта турбината N2, по-малката турбина отзад в двигателя. След малко ще влезе и система 2 запалителна в действие, при което ще започне поток на въздух, на гориво към двигателя и което ще предизвика, ще запали двигателя, образно казано, ще предизвика ротация в N1 или по-голямата турбина и ще вдигне температурата на външните газове. Поставяме спирачката и изчакват потвърждение, че имаме добро стартиране на двигателите.
което ще потвърдим във всеки момент, само да излезе авел на двигател номер 1. Виждате, това съобщение NW String Disk свети в жълто. Това ни подсказва, че не може да завиваме на пистата, защото колесника е заключен поради факта, че има ето тази лента, която ви показах, е вкарана вътре. Така, потвърждаваме добро стартиране на двигателите. И ще си направим нашата процедура за след стартиране на двигателите. Закрилки 1, въоръжаваме спойлерите, Max Auto Brake. Така. Имаме 29,9, което е общо казано точно преди 30, така че 29,9 център на гравитация или down 0,3, виждате то съвпада. Отключва се колесника в този момент. Спирачките са сложени, така че няма проблеми. Ще спрем APU-то. Спускателната система, тя вече не ни е нужна, защото двигателите генерират нужния ток и компресиран въздух. Супер. Всичко е премахнато, така че After Start Checklist, Ground Equipment премахнат, removed. Малко ще видим лентата в ръката на екипажа. Противолет 27 градуса не ни трябва и изключен. Задкрилки Config 1 plus F. APU-то е изключено или запалителната система. Ето го нашия приятел с ето тази лента, която ви казах. Благодарим и ние му махаме. Жълта електрическа помпа, изключена, не трябва, на два двигателя ролираме. Тримове 0,3 долу и 0,0 на ръдър. Cabin doors въоръжени и затворени. И към статус без проблеми. Окей. Чисто вляво, относително чисто, изчакваме малко нашия приятел, чисто вдясно. Taxi lights могат да отидат на on. И премахваме вече спирачката и започваме нашето ролиране. Вече е изчистено, сравнително далеч се намира нашия приятел, така че 25-30% тяга. Да. За да започнем първоначалното ни издръпване и вече малко по-малко тяга. Brake check първо. Налягането остава 0, както трябва да е. И Flight Control Check. Full Left, Full Right, виждаме долу. Full Up, Full Down, Rudder, Full Left, Full Right, Neutral. Flight Control Check Complete. Така. При неготова кабина скоростта трябва да е около 20 в права линия, около 15 в леки завои, около 10 в 90 градусови завои. Причината е, че кабината може да е все още хората да са прави и да подготвят багажите си. Не искаме да се получат контузии. Този завой е сравнително лек, така че не очаквам да имам проблеми. Продължаваме по Sierra. Ето така ни изглежда таксиуея. Може би трябваше да го споделя първоначално. От тук, държим все пак централната линия. От тук през Алфа до Алфа 1 и излетаме от писта 27. Вече се намираме близо до писта, така че Predictive Wind Shear отива на Auto и TCAS отива на
TARA, държим централната линия доколкото може, малко е трудно с мишката, защото блокират контролерите като натискаме с мишката. Окей, тук вече може да намалим, ще спра тягата на двигателите и ще направим Before Start Checklist до линията. Flight Controls Check, TCAS TARA, Departure Briefing потвърден, Take Off Data 134, 135, 137 и задкрилки 1. По-скоро, да, задкрилки 1. Flex Temp 55 градуса. Навлизаме на пистата, така че ще пусна Runway Turnoff, Landing, Nose Lights, Strobes. Това е долу-горе. И ще продължа нашия чеклист. TCAM Memo, Takeoff Config Normal, Takeoff Runway 27 потвърдено, Strobes On, PAX отиват на Off и изчакваме потвърждение от кабината, че сме готови за излитане. Което е много интересно, в принцип трябваше да е вече тук. Ето го, вече е получено, потвърдено за излитане, така че ще изчакам 2-3 секунди, за да седне екипажа все пак след натискане на бутона. Ще спрем, няма да правим ролинг тейкоф, ще изчакам, както казах, съвсем за кратко време. Ще си изкарам вече Navigraph чарта на напускането. Естествено всичко, което правя с кола е доста по-интересно, защото трябваше да получим разрешение да навлезем на пистата, трябваше да получим инструкции при ролирането и така нататък. Всичко е доста по-интересно, но абонирайте се за VATSIM видеа. Окей, 50% тяга. Пускам хронометъра. Технически трябва да го сложим след тягата, но пускам спирачките, придържам надолу носа на половината и Take Off Thrust. Manflex 55 degrees, SRS Climb. Придържаме ляв радар заради вятъра, който има в момента. Отпускаме вече лоста за 100 възела. Сериозен вятър. 12 възела противоположно. И вече излитаме. Позитивно изкачане, така че дигаме колесника. Извинявам се за това излитане, но нямам педали, така че ми е трудно да завивам и да едновременно да вдигам лоста и да завивам с него. Сериозни ветрове, около 15 възела от дясната ни страна, виждате, отиваме направо, сме насочени надясно. Така, Climb Thrust, ако го оцеля, ето го и него. И естествено, пак едно може да бъде включен. Изчакваме да изчезне грешката. И пак 2 може да бъде включен. Следваме вече Flight директора. Може да обезоръжим спойлерите и да направим наша After Takeoff Checklist. Landing Gear Up и към Normal. Baro Ref след малко, като преминем 10500. Продължавам сръчното летене, не съм пускал автопилот към този момент. Беше трудно това излитане, истината. Не беше трудно, просто е трудно да се държи центъра, когато с едно и също устройство завиваме на земята и употребяваме ръдъра и завиваме общо взето. Така че напълно нормално, нищо фатално.
Изчакваме да минем скоростта от 200 възела и ще свалим зад клюките. Минаваме през облаци, но навън е 17 градуса, така че няма нужда от противолет. Малко ще свалим носа. За да ускорим. Над 200 възела скоростта е проверена. Зад крилки 0. И виждате скоростта колко по-бързо се ускорява вече. Започваме леко да вдигаме носа. С оглед наближаването на лимитацията на скоростта от 250 възела. Виждаме как изглежда това. Ами с оглед на факта, че летим в права линия, мисля тук някъде да включа автопилота вече. И AP1 предаваме контрола на самолета. Продължаваме стремглавото ни изкачване, за да намаляме. Ще сложа вече нашата финална височина от 30 000 фута, за да продължи самолетът своето изкачване. Без аварийно излитане, общо взето, процедурно добре изпълнено, поне според мен. Над 10 000 фута можем да приключим да приберем светлините за приземяване, да приберем светлините на носа. Те са прибрани вече, но да, и тези светлини също така. Коланите могат да бъдат изключени. И минаваме на нашата транзиционна височина от 10500, така че избираме стандарт и крос-чекваме на 11100. Чекът. Да, еднакво е и на трите, доколкото аз мога да видя. Така. Как върви налягането? Височина на кабината от 2500 фута, същинска такава от 12 000, така че добре е налягането в кабината. От към гориво имаме използвано 650 кг за тези 13 минути. И имаме 4,1 тона, наближавайки Whiskey November 811. Сравнително балансирано е горивото. И температурата в танковете е добра. Как изглежда планираното ни гориво? На Whiskey November 811 това трябва да е в началото всъщност. Трябва да имаме 4 тона, ние имаме 4 тона и 1. Така че даже сме напред с горивото, няма никакви проблеми от към течове или други дефекти. Окей. Продължаваме да наблюдаваме тези две неща и продължаваме с нашето изкачване. Най-общо казано, в този момент не мисля, че има нещо друго, което трябва да се направи. Кога се очаква да пристигнем? 3,5. Ами половин час, образно казано, даже малко по-малко. Което означава, че трябва скоро да започнем подготовка за приземяване. Ако погледнем нашия перформанс пейдж, 55 мили имаме до изкачването ни по 30 000 фута или в 2.36 ще сме там, сега е 2.28, така че 8 минути, съвсем скоро. Снижаването ни е след 107 мили. Или в 2.44, което също е съвсем скоро. След 16 минути.
Така че съвсем след малко ще започнем подготовката за приземляването, за да сме готови предварително. Няма нужда да изчакаме да се изкачим до 30 000 фута или нашата круизна височина, за да започне нашата подготовка за приземляване. Летим вече от 8 минути. Моментният разход има леки вибрации в двигателите, нищо фатално. Виждате, 1+2, двигателите 880 кг и двата двигателя харчат по еднакъв брой гориво. Маслото естествено спадна малко, което е стандартно, тъй като за ротацията. Сега външната температура е плюс 7, но няма облаци, така че все още не трябва противолет. Трябва ни противолет при плюс 8 или по-малко и видима влажност в небето, като например облаци. Това се отнася само до двигателния антиайс, като в случая за крилата важи. Ето е тази пръчица, която ако се заледи, трябва да пуснете и противоледа на крилата. Окей. 95 мили остават до снижението ни или върхната ни точка на снижение. Така че предполагам да започнем нашата подготовка. Аз използвам шапчицата, което просто означава Flight Plan, Radnav Progress Performance, Fuel Prediction, Secondary Flight Plan, което почина в шапчица. Flight Plan вече е попълнен. Използваме голяма трихотел през Руби в транзицията. Тут по София и това вече е нашия Go Around или при случай на неуспешно кацане процедурата ни. Как изглежда това в нашите чартове? Изглежда ето така. Стигаме до голяма трихотел. Sierra Foxtrot 623, ограничение от 210 на Sierra Foxtrot 622, Етриоданги, Sierra Foxtrot 604, 603, Рубив 6000 и след това от Рубив Багип, тут по на 36 и където прихващаме глисурата и локализатора и приземляване на писта 27. Ако изберем Constraints и изберем план, би трябвало тези ограничения са също така въведени тук и вие ги виждате ясно и отчетливо. 6000 на Рубив 210 на Sierra Foxtrot 622, това са твърдите ограничения. Така че да, всичко е въведено точно тук. Следваща страница, Radnav. Поеме на Radnav. Избрана е честота от 10950 за нашия ALS. Ето е и нея, 10950, така че правилната честота е избрана. С ъгъл на снижение от минус 3 градуса и финален курс от 269. Поглеждаме чарта, финален курс от 269, ъгъл на снижение 3 градуса. Така че всичко на тази страница е правилно. Има ли нещо друго, което искаме да въведем? Не мисля, че към този момент не трябва нещо, каквото и да е то, така че продължаваме към прогрес, където ще въведа летище София, писта 27, като калкулация на директната дистанция между нашата моментна позиция и писта 27. Виждате, 140 мили е директната връзка. Какво значи директна връзка? Ако начертаем права линия в момента от нас до София, имаме 140 мили. Това е много полезно, когато примерно този план бъде намален, в случая ви даде кулата някакво съкращение на маршрута и по този начин вие може да планирате директно колко дистанция имате, като използвате ето това меню. Също така ще проверим, че точността на навигационната ни система нуждае се от 2 мили и висока точност. Всъщност нуждае се от 2 мили, ние имаме висока точност и точност оценена на 0,03 мили, което е много над минималното нуждаещо се от 2 мили, така че всичко е точно.
На перформанс изкачването е автоматично, круиз е автоматичен, десент е автоматичен. Това, което ни интересува е нашия заход. Така, QNH. Какъв е QNH в София или барометричното налягане? В София барометричното налягане е Лима Браво Сиера Фокстрат метър. Получени съобщения, изчакваме датата за времето. Перфектна видимост, почти никакви ветрове, променливи от 5 възела, което не е идеално, защото може да имаме кръстосен вятър на кацането или противоположен вятър, или вятър от опашката, изобщо всякакъв вятър може да имаме, но е поне само 5 възела, което е доста приемливо. 25 градуса външна температура, малко облаци на 7500 фута. У нас, което ни интересува е барометричното налягане от 1,0, 1,2 и външна температура от 25 градуса. Ветровете, ще ги оставя каквито са в момента. Единственото, което може би ще направя е да кажа, че са 5 възела. Явно не мога само това да направя, така че окей. Ще ги оставим, като си ги преценим самолета, защото те са променливи така или иначе. 10500 фута транзиционна височина. Това е нашата финална скорост на приземяване. Ще направим пълна конфигурация приземяване с пълни закрилки. И естествено нашия баро, което е нашата финална височина. В случая тя е, междувременно достигнахме круиз височина. Ние сме категория C самолет, в случая 2334 е релевантното барометрично налягане. Окей. Ами тази страница е готова, така че предикция за горивото. Имаме екстра почти 2 тона останало гориво. В случай на авария или в случай, че имаме нужда да задържим над София. Secondary в този план ще го оставим същия. Остава Пловдив. Макар че, както казах, вероятно София ще е също така опция. Окей. Ами с това ще направя и Arrival Performance, Variable 5 градуса вятър, София 2.7 писта. Всъщност не знам, възможно е да напишем на Performance Variable ветрове. Това ще е интересно. Не мисля, че може, защото това са, ако не се лъжа, магнетичните ветрове. Да, не може, предположих. Окей. 25 градуса, QNH 1013. И ние у нас 1012. Има някакъв така дисбаланс между двете неща. Ако всъщност го синхронизирам наново. Refresh метър. Да, ето оправи се. 1012. Така, ниска автоматична спирачка, idle или без ревърсъри. Тази писта е много дълга в София, ако не се лъжа 3,6 км, така че не ни трябва задна тяга толкова много. Ръчно преземяване, пълни закрилки, автоматична тяга. Колко ще тежим при преземяването? В случая тежим 61.3 тона и имаме 3,4 тона гориво. В София ще имаме 2,9 тона, така че от грубо казано 500 кг трябва да извадим от тази тежест, а в случая 60.8. Проста, лесна математика, каквато правят в повечето случаи пилотите. 3600 метра имаме писта, 2302 ни трябват, с 15% толеранс, 2,6 км, виждате, перфектно, имаме даже още четвърт писта остава на наше разположение в случай на проблеми. И с това сме готови за нашето снижение, когато то настъпи след съвсем малко. Преждевременно да поговорим малко, да направим нашия approach брифинг. Така,
Тук нищо не интересува, защото няма кола. Това е стандартно ограничение. Естествено, тук имаме 210 ограничения, на Рубив имаме 6000, транзиционната височина е 10500. Опасности, терена естествено опасност в София. Също така летището се намира на доста високо, 2300 фута, така че всичко трябва да бъде предвидено с това. Имаш технически около 20% по-малко време след 10 000 фута да организираш своето приземяване. Самия апроч. Така стигаме до Рубив. Виждате колко много висок терен има около София, като най-високата точка е тук 7556 фута. От Рубив 269 посока през Багиб има си определени височини, на които трябва да сме, до тут по 3600, където прихващаме глисерата и локализатора. Та нашия финален апроч, нашата финална скорост за нашия заход, не скорост, а височина е 3600 фута. А нашите финални скорости са 1.38 и 1.33. Така че всичко е точно. Нашата височина за при пропуснато кацане е 8000 фута. И ето как изглежда нашата процедура. 601, 602 и после към Бенго. Тя е въведена вече в нашия компютър. 3% ъгъл на снижение. Ето как изглежда този ъгъл на снижение с определената скорост. В случая ние сме някъде тук. 700 фута в минута ще ни трябва някъде, но всичко това е автоматизирано. Ние само накрая вземем контрол. Окей. Ами мисля, че брифинг е готов. Не мисля, че има каквито и да е проблеми. Както установихме, времето в София е добро, така че в случай на авария може да опитаме ново приземяване в София, освен естествено, ако няма примерно терористична атака или нещо подобно, при което ще се отклоним или към Пловдив, или дори може да обсъдим връщане към Варна, защото там беше добро времето. Естествено, Пловдив е по-близко, така че може би е по-оптимална дистанция. Окей. Ами, това е долу-горе, изчакваме вече снижението ни. Аз ще възползвам ще се възползвам от този момент да оставя контрола на моя пръв пилот, който ми е седял като съм, ще се пътваш мъче и да отида до туалетната. Да. Ако знаете този трик, много често когато те пускат коланите, за да отида до туалетната. Аз няма да го правя, с оглед на факта, че имам виртуални пасажири, но да. Окей, тук съм отново. Ще взема контрол от първия офицер. Така ще направим въображаемо предаване на властта. Като той ще ме уведоми, че имаме вече разрешение да започнем нашето снижение, когато е удобно до 15 000 фута, така че нищо не ни спира точно в този момент да изберем височина от 15 000 фута и да започнем нашето снижение в първоначално менеджд или менежиран режим, а ако има нужда, защо не и в ръчен, ако решим, че нещо не ни харесва. Виждате, първоначално бавно снижение, защото самолета усеща, че изпреварва заявения си план, така че няма нужда да бърза. Има ли промяна във времето в София? Не. Същата информация, така че може би след 15 минути някъде ще има променена информация. Така че към момента изпълняваме нашето приземяване. Все още имаме екстра 1,9 тона гориво. Все още горивото е разделено нормално и използването изглежда нормално. За всеки случай, естествено, може да направим нашата проверка с нашия брифинг. До голяма има 23 мили, пречната точка е Занекс. На Занекс трябваше да имаме
3,1 тона, ние в момента имаме 3,1, така че изпреварваме плана в всички положения. Така че откъм гориво няма проблеми, налягането също е нормално и сега ще започне да спара с нашето снижение. Сега тази скорост ми е малко бавна, с оглед на факта, че според нашата навигация няма чак толкова дистанция. Имаме 80 мили до летището, до София. С тази скорост на снижение, хайде една ръчна скорост да определим от 2000 фута в минута, защото ето е проста математика. Имаме 3,6 сме в София, имаме 15 минути. Излъгах. 20 минути по-скоро. 2000 фута в минута от 30 000 фута за 10 минути са 20 000 фута. Оставаме на 10 000 фута. Имаме още 15. 5000 фута. Летището е някъде на 2. Остават не 2,5, така гратис. Така че мисля, че 2000 фута даже е консервативно ниво на снижение. Предполагам, имаме информация, че полета ни е закъснял с 13 минути, както предположих. Вече споменах, че ще дадем оправдание, че предишния полет е закъснял, така че ADC Delay, какъв беше кода? Проверяваме. 0 или по-скоро OAD. Колко минути бяха? 13 ли казах? Мисля, 14, така че 14 минути. Изпращаме тази информация. Нека само се уверя, че бяха 13. Да, 13 минути и сега трябва да получим отговор от компанията. Потвърдена информацията, получена. Супер! Все още сме доста над плана си, но мисля, че в моментното ми ниво на снижение е адекватно. Предпочитам от сега да губя височина, отколкото да губим гориво, стоейки ме по-високо без причина. В момента самолета използва 7 кг на минута гориво, като имате предвид естествено, че се намира в нулева тяга в момента. Технически двигателите не се използват, все едно сте пуснали педала на гъста и все пак 8 кг в минута изчезват. Продължаваме нашето снижение с 2000 фута в минута. Мисля да съвсем спокойно до първото ограничение да предам височината на автопилота, което е чак на 6000. Така че 6000 като височина и продължаваме с 2000 фута в минута снижението си. Също така ще пусна терена на първичния си дисплей, за да може да видим високия терен около София. Къде се намираме в момента всъщност? Интересен въпрос. Ами, завиваме към София вече, около Тетевен. Дали ще се види, по принцип се види Дунава в този полет. Мисля, че това е Дунава. Да, продължава нататък. Така че, красива гледка. Като цяло хубав ден за летене. Не е облачно, макар че облаците понякога допринасят за красотата на летенето. И естествено планините около София.
Така. Скоро трябва да започнем. Да, ето тук. Всъщност вече трябва да сме на картата. Ето ни. Голяма. До Сиера Фостър 623. И оттам нататък вече е ясен план ни. Високите планини пред нас, естествено пътя е направен така, че ние да ги избегнем, но винаги трябва да са в нашето съзнание, в случай ако изгубим навигация и ако има нужда да се навигираме визуално. Естествено вечерта е по-трудно, през деня е сравнително лесно да се ориентираме през прозореца си. Наближаваме първата точка, където трябва да правим промени в нашата конфигурация, 10 000 фута. Даже може би малко по-рано, защото, както споменах, летището е нависоко. Около 10 минути преди приземяването ще пусна коланите, за да може да има време кабината да се приготви. И оттам нататък вече ще следват другите ни задачи. Малко над скоростта, която си е определил самолета сме. Може би това, което ще направя, е да избера самолета да се изравни за сега, да не продължава своя десен, за да може да спадне скоростта. Даже може би не точно се изравни, хайде да е с 1000 фута в минута и по този начин скоростта ще се върне там, където трябва да я виждате. Бавно, но славно. Всичко е баланс при летенето, това е самата истина. Самолетът може би ще се справи перфектно в своя менедж режим, но аз мисля, че в момента контролирам сравнително ефикасно в ръчен режим снижението на самолета. Мисля, че това е много висок профил в момента, където се намира точката. Не знам дали е вина на Симбриев, но определено не ми харесва толкова висок профил толкова късно. Ние в момента се намираме хора на 40 мили от летището ни. Сме на перфектна височина в момента да осъществим нашето приземяване, както ни се полага. Окей, вече се изравнява скоростта, така че бавно ще повишава и снижението. Докато имаме поне 250, защото скоро стигаме 10 000 фута, не трябва да забравяме за ограничението на 10 000 фута от 250. Така, ще продължим сега да покачваме ъгъла на снижение, докато много ли е тази скорост? Много е, така че 1,7 нека да опитаме. Като естествено това, което мога да направя е да заявя и скорост от 250 и да вдигна още малко ъгъла на снижение. Защо заявих 250? Ами защото продължаваме потиква самолета за Destination Data, тя е въведена, така че не знам какво иска, но може би е бъг в системата или защото не въведахме вятър ние. Хайде да видим, сега може би ще е доволно. Окей, нека да сме с 1000 фута в минута в такъв случай, след като не може да намалим допълнително, може би ще помогна след малко и с въздушна спирачка, защото в момента се намираме на 35 мили. Самолета вече активира approach фазата си, за мен малко рано, но ще има бързо снижение, това се опитам да кажа. Сравнително бързо снижение ще има, защото сме вече сравнително близко. Не ми трябва в момента тяга, така че преспокойно може да заявим по-голямо ъгъл на снижение и може би това ще накара самолета дали можем също с Open Climb?
Open Climb с височината от... да, това е това, което трябва да направя. 250 скорост и максимален нагъл на снижение, за да се спазва тази скорост. Open Descent по-скоро, не Climb. Така, сравнително близко сме вече, така че нека и да пуснем коланите, защото имаме вече под 10 минути, 9 минути остават до кацане, така че колани. И защо не още в този момент, ние вече сме там така или иначе. Светлини за преземяване. И транзиционната височина вече я минаваме, така че барометрично налягане. Нека се възползвам от тази секунда, която имам, да взема времето отново, защото то е склонно на промяна. Ще започна да се случват бързо нещата в момента. Същата информация имаме. Така че барометрично налягане, локално барометрично налягане минаваме 1.0, 1.2, нали така? 1.0, 1.2 и продължаваме с нашето снижение. Вече може да пуснем и бутоните LS, които ще ни покажат локализатора и глисурата съвсем след малко. Ето вече съм сигурен, че ето излезе и локализатора, така че ще се възползваме да го прихванем по-рано. Вместо да следваме плана. Ето, имаме звездичка, така че локализатора е прехванат. И вече следваме, естествено, диаманта тук, вместо навигацията. Ето е пистата, вече се вижда. Окей. Сега. Ще продължим снижението, защото според мен все още се снижаваме сравнително бавно. Но това, което ще направя вече, тъй като приближаваме 20 мили, ще задам автоматичната скорост, което автоматично самолета ще се опита да намали запускането на задкрилки и конфигурирането на самолета, но имам усещането, че ще изостанем от плана, така че малко и въздушна спирачка. И с това задкрилки 1, задкрилки ниво 1, продължаваме снижението си, за да прихванем отдолу глисурата. Това ще е истински полезно в случая, ако успеем да го направим. Вече с задкрилки 1 би трябвало сравнително лесно самолета да губи височина. Минаваме ограничението от 6000, така че последната ни височина от 3.6 преди прихващане на глисурата. Ето е и нея вече, тя се вижда. Така че очаквам съвсем скоро да я прихванем. Като започнем да минаваме през нея, няма да я прихващам отгоре, но като започнем да минаваме през нея, ще я прихвана. Всъщност имаме тук ограничено 4100, но ще предположим, че вече сме освободени от него и иначе не е казано да се естаблишнем на захода или да бъдем така, да прихванем захода. Минавам през глисурата, така че ще въоръжа бутона за заход, при което ще бъде прихваната глисурата и ще намали скоростта. На 12 мили сме, така че съвсем спокойно задкрилки второ ниво. Беше проверена и скоростта. Прибирам и въоръжавам спойлерите, защото вече няма да имам проблеми с намалянето гарантирано. Слагам автопилот 2 и слагам височината за заход, за пропуснат заход, която е от 8000 фута. Избираме ниски спирачки. Това меню вече не ни трябва. И така можем вече съвсем спокойно да свалим колесника. Да, сваляме колесника. Колко мили остават всъщност? 10 мили, така че мисля, че да, време е за подготовка на намаляне на скоростта и подготовка на захода.
Така, сваляме колесника. Всъщност, ще е добре да направим approach checklist също така. Той е доста простичък, но и към статус нямаме никакви проблеми. Approach type LSSO 2.7, ние вече го изпълнихме почти. Минимум 2, 3, 3, 4. Approach фазата активирана и бързо референса 1.0.1.2. Виждате, тези променливи ветрове, каква лоша шега могат да ни изиграят. Така, задкрилки 3 и задкрилки 4. Вече сме напълно конфигурирани, само изчакаме да падне скоростта още малко. На 1000 ще премахна автопилота и ще направя ръчно приземяване. Landing checklist, auto brake low, missed approached 8000 set и ICAM memo landing no blue. След малко трябва да излезе тази информация, така че защото сме в пълна конфигурация вече, само да пуснем и Add runway turn off lights и такси на носа. Мисля, че нищо друго не ни остава. Пълната конфигурация е готова. Виждате с каква скорост се снижава. Кабината трябва да ни каже, че са готови. Не знам защо им отнема толкова време. Ще трябва да направим go around, ако нямаме обвърждане от кабината. Cabin crew seats for landing. Малко по-рано трябваше, но естествено това нямаше никакъв ефект. Просто симулатора трябва да ни каже, че те са готови за приземляването, защо трябваше може би по-раничко да потвърдим да пуснем коланите. Няма значение. Натиснете бутона в кабината, готови сме за приземляване. Landing no blue или нищо синьо на този екран тук долу, така че самолетът е в пълна конфигурация. Имаме леки ветрове от дясно, от ляво, от всякъде общо взето. Това е проблема с променливите ветрове, че всяка една секунда могат да ви фърлят на другата страна. Не, вече сме под 1000, не знам защо нямахме съобщение 1000, но вземам контрол и започваме нашето. Продължаваме с приземяването. Виждате категория 1 приземяване заради спирането на автопилота. Ще се опитам да дам малко ръдър при приземяването, но не знам дали ще успея. Както обясних вече моя проблем с липсата на педали. Гледаме вече числата и след малко края на пистата. Държим. Diesel, spoilers и reversers green. Държим центъра на пистата. възела, така че спираме спойлерите. Ще изляза на следващия изход. Къде трябва да отидем? В ляво. Добре. Ляво е терминала. Спирачки вече, за да може да спрем автоматичните такива. И излизаме тук в ляво. Като е добре да следваме линията, ако можем. Ами, сравнително добро кацане, може би леко флоут, леко задържане на въздуха, но не е и нещо фатално. Така, хайде да спрем тук. Ако успеем. Айде вече на следващата част на пистата. Прибираме спойлерите, дигаме задкрилките. Изключваме Predictive Wind Shear.
Включваме APU-то. Включваме и хронометър. И старт. Окей. After landing checklist. Exterior lights. Изключваме ги. Но так се само остава това. Strobe на off. Закрилки 0. Спойлерите премахнати. Стартирахме APU-то. Стартирахме и часовник за втория двигател. Радара за времето е изключен. TCAS. Standby. И жълта електрическа помпа след малко ще бъде включена при изключване на втория двигател. Така, къде се намираме? Това е добро нещо да проверим като за начало. На Чарли. Тук е терминал 2 между другото, така че паркинг стенд, какво има на терминал 2? 9, 10, всяка една от тези става 5, 6, 7, 8, 9, 10, окей. Ние се намираме в случая тук. Чарли, Джулиет, Новембър 1, окей, разбрах. Сега, да свазваме се пак къде се намираме. И да си изберем паркинг на GSX. Гейт. Нека да е 10, което в случая е ето тук някъде. Не искам follow me. Джулиет, както споменах вече. Така че ляв завой тук. В случая на земята не трябва да спазваме кой знае какви ограничения вече, защото екипажа е седнал. Както знаете, при преземяване екипажа стои седнал, докато не бъде премахнат коланите. 2 минути работиха вече двигателите, 3 минути е протокола, при който вече може да изключим двигател 2 и да включим жълтата помпа, за да спестим малко гориво. Така, ние продължаваме по Джулиет до края и тук вече на Новембър завиваме. Като ще изключа и так светлината вече, за да не заслепяваме никой на земята. Няма смисъл от нея, виждаме перфектно пред нас, ден е все пак. Така, със сигурност минаха вече поне 3 минути, защото аз пуснах по-късно часовника, така че вторият двигател може да бъде изключен и да пуснем жълтата електрическа помпа. Защото естествено хидравликата, двигател 2 захранва малко от хидравликата, така че 3 минути може да спрем този хронометър и да го рестартираме. Завиваме надясно на Новембър и да в края трябва да е гейт 10, ще гледаме вече земята. Новембър 8, 9 напред и 10 напред, 10 напред, 9 наляво, значи сме, ето го нашия човек е там, окей. Всички светлини са спрени, спряна и радара. Малко по-напред ще изкараме самолета. И вече завиваме към самия гейт. Така. Малко намаляме. Супер. Спираме двигателя. APU-то работи. Да. Спираме двигателя. И спираме и бикъна. И започваме дебординга. Малко накриво съм спрял да си гледате работа. Вашия човек, що не каза нищо. Окей. Сега криво. Съвсем лекчко. Пишете ми точка на рецензия, какво да направим. Окей. Имаме съобщение. Какво съобщение имаме и що го имаме?
Да, пристигащо съобщение. 3:10 пристигнахме. Да, 49 минути тотално време на полета, 59 минути от работенето на двигателя. Да. 57 минути двигателите работиха, 49 минути време на полета, изхабено гориво 2,8 тона. Всъщност ние вече трябва да имаме и външен генератор, точно така. Така че след малко ще спрем и генератора в autoпашката. Според нашия план, горивото ни изразходваното трябваше да бъде около 2 тона с 15 минути, така нататък. 3 плюс такси, 2,1 тона. Ами, даже по-малко би трябвало да сме изхабили. Ако видим плана в София, като това е точката София, без самото ролиране, 2,8, 2,7 на прекацането, ние имаме 2,8 отгоре и естествено, както казах, това тук не включва ролирането. Така че, да. Няма да летим повече днес, така че помпата може да бъде спряна. Спираме и навигацията. Всъщност, има си чеклист за това нещо. Паркинг чеклист, жълтата електрическа помпа е спряна, двигателите са спрени, вратите са отворени и премахнати, бикъна е спрян, коланите са спрени. Сериозно ли забравих коланите? Окей, вече са спрени. Транспондъра влиза в стендбай и код 2000. И това е. Parking checklist completed. Окей. Заминават си варненци или софиянци се прибират, зависи как го поглеждате. А ние преждевременно може да продължим с изключването на самолета. Този хронометър, нали го спрях? Нещо друго интересно има ли? Да, виждате, под 2 тона гориво сме изхабили, а очакваната бяха 2,1 тона, така че 200 кг гориво са спестени в днешния полет. И затова е важно да изключим двигателя, ако можем. Видяхте, спестихме около 1-2 минути работене на двигателя, но вие видяхте дори при нулева тяга на високо, когато сравнително нисък потока на гориво и се изразходваше самолета 8 кг в минута. Така че дори 4 кг в минута да спестите, това са в рамките на 2 минути са поне 8 кг, като пак казвам, горе е сравнително нисък потока на гориво. На земята е по-голям, така че тук е възможно да е 20 кг в минута двата двигателя заедно. Така че сега ще представете си това нещо 3, 4, 5, 6 хиляди полета в годината да го направят, колко тона гориво това нещо и като замърсяване и така нататък. Така че хубаво да се спазва тази процедура, където може и където е безопасно. А защо пуснах жълтата помпа, ако ви е интересно? Ами защото, виждате, двигател 2 захранва жълтата помпа. Ако искате, ако не работи двигател 2 и не работи следователно помпата на двигател 2, трябва да използваме електрическата помпа, за да може жълтата хидравлична система да бъде захранвана. Така, стига толкова глупости. Ще спрем вече AP, почти не станаха пасажири, не им трябва да им е студено, защото имаме и външния генератор включен, така че да приключа бординга и тогава ще изключа и NAF и лого може да приключат. И тогава ще изключим no smoking-а. Нещо друго има ли тук? Не мисля. Ами да, чакаме да свърши дебординга и ще премахнем и аварийния изход и колана и знака за непушене. Тъй като и гледам спорт темпо се изнася, се направо ми става лошо. Ще Happy Bar and Grill и поемите около София. Как ми казаха, спрял си леко на крил. Защото вашия човек като цяло, той, забележите, че гледате видеото, той не ми махна да надам леко надясно, а трябва да ми махна да надам леко надясно, за да мога да центрирам самолета. Сега преценям пак малко по-трудничко, като не виждате мисълната.
защото то технически трябва да се гледа между двата дисплея, за да ви е правилно паркирането. Трябва да цепите с двата дисплея, но както виждате, все пак ние се намираме и в 2D симулатор, нали? Трудно да прецениш, като нямаш Depth of Field Perception. Все пак можеш и по-добре, така ще го кажем. Няма да се оправдаваме. Просто изключваме самолета. Изключваме батериите, аварийните изходи, за непушене знаците и това е. Самолетът е в състояние за паркиране готов. И останете с нашите повторения на преземяването и до нови срещи. Абонирайте се. Скоро ще има и във VATSIM. Преспокойно може да направим видеа и на Боинга, както казах, и детална серия за този самолет А320 с дълбоки обяснения на всичко, което се случва днес. Беше малко стандартен полет, нямаше много обяснения, но в случай на тази серия ще има дълги обяснения, ще има и аварии в бъдеще, надявам се, ако намеря желанието и времето, за пожари в двигателя и така нататък. Но за сега останете с тези повторения и ще се видим отново скоро. Чао, чао!